Няма да повярвате какво си купих. Тъкмо си идвахме от града и аз викам на мама: мамо, може ли да ми купиш? Ми купиш обувки. Но какви са? Отидохме за една раница просто. Това просто не е за коментиране. Раз, два, три. Обичам ви. Отваряме ги. Окей. Ето. Добре, носих ги преди малко, защото ми бяха накриво другите. Сега ще ви покажа какво има вътре. Оставям ги на земята. Махам това. Чакайте малко. Трябваше да разтворя всичко. Така че да започне. Добре, този път беше ефект. Тази готина програма за училище, много е яка. Ето я и отзад тази стояща, просто бяла. Много е яка. Да продължим. С мега големия плакат. Виждаме лицето на Анди. Хора, между другото, аз го видях. Много е як. Не. Плакатът е огромен, мога да се завия с него. И последно ето тази супер яка химикалка. Сега ще видим как пише. Айде да пробваме тук на тази кутия. Пише много яко. Така. Да не изхабям мастилото. Много е яка. Как просто да си запазя ето това. Просто е мега яко. И това си го запазих. А на всичко това давам 1,000,000 от 10. Чао!